че най-логичният изпълнител. Прохаска също стои в близо до топката. Бедоа центрира с левия крак. Удар с глава на Лукин. Аут. Липсват точните удари от страна на сините към вратата на Владислав Стоянов. Реакцията на Даниел Боримиров и на Иво Тонев е показателна. Но пък все пак са доста повече ударите и опитите за гол, както показва статистиката в европейския футбол.